Здравейте! Първата част на видеото за зелената резитма на лозата ви показах филизенето, една изключително важна операция, която всеки лозар, който иска да отгледа качествено грозде, трябва да направи. Днес ще ви покажа още две зелени резитми, които са изключително полезни, особено когато пролетта е много дъждовна и студена като тази. През такива години започва така нареченото източване на рисата. Това е така, защото голяма част от хранителните вещества на лозата са насочени към върха на литорастите и тогава рисата започва да изгладнява. Самата зелена резитва е много лесна, нарича се прищипване. Това е примахване на връщчето на литораста заедно с част от листата. По този начин за около 10 дни растежа на основния литораст спира и голяма част от хранителните вещества започват да отиват в рисата. Изключително важно е прищипването да се направи преди началото на цъфтежа на лозата, защото ако дъждовете продължат, има голяма опасност от изрисяване. Изрисяването е когато опадат всичките цветчета на рисата на лозата и тя се превърне в мустак. Линк към клещи за привързване на лоза ще оставя отдолу в описанието на това видео, защото много хора ме питат с какви клещи точно привързвам лозата и дали съм доволен от тях. Така че, знаете, че отговарям на всички коментари, но все пак може да прочетете там откъде си купуват тези клещи. Неблагоприятните климатични условия по време на цъфтеж много често водят до мелерендаж. Това е явление, при което голяма част от зърната на грозда остават безсемени, защото по-малко хранителни вещества стигат до тях и те остават много по-малки от нормалното. Лозата има силно изразена полярност, а това означава, че литорастите, които са покарали от предните пъпки на плодната пръчка, са много по-силно развити от тези, които излизат от задните пъпки. Затова, когато прищипваме връхчето, ние стимулираме развитието на по-задните литорасти, които ще са ни нужни през следващата година при резидбата. Буйният растеж на литорастите през пролетта е най-честата причина те да бъдат счупвани от вятъра. Връзката им с плодната пръчка не може да издържи на тежестта им. Вижте този литораст колко е слабо развит. И когато прищипим връхчето на лозата, много повече хранителни вещества отиват в задните литорасти. Следователно, следващата година, когато правим резидбата, ще може да използваме тези литорасти за нови плодни пръчки.
След прищипването на леторастите, голяма част от хранителните вещества на лозата отиват в рисата, но голяма част отиват и в култуците. При някои сортове тези култуци избояват толкова бързо, че са в състояние да зашумят всичката риса. Тогава започва и самото изрисяване. Рисата няма как да се опраши от вятъра, защото остава скрита в прекалено много листа. При такива сортове аз процедирам като под самата риса премахвам целите култуци. А над рисата премахвам само връхчето на култука, като оставам един лист. Това листо е изключително важно за храненето на лозата на по-късен етап, защото колкото повече остаряват долните листа, толкова повече способността им да образуват захари намалява. Тогава тези малките листа ще пораснат и ще започнат да хранат те гроздето. След култученето и прищипването е задължително да се направи едно пръскане с препарати със съдържание на мед, защото се образуват много големи рани. Също така това прищипване и култучене се прави преди цъфтеж. След цъфтеж тези операции вече не се правят. Голяма грешка, която много хора допускат, е да махат всички тези култуци по целия литораст. В такъв случай силата на лозата отива в ето тези спящите пъпки, които се намират до култука. А това са ни бъдещите зимни пъпки, които са изключително важни за плодородието на лозата през следващата година. Затова, както вече казах, прищипваме горните култуци над първото листо. Ето тук също има пъпчица и силата на лозата отива в тази пъпчица. От тук ще тръгне нов литораст. По този начин тази спящата пъпка ще си остане такава. При ясновидно отглеждане на лоза култучени почти не правя, защото рисата се проветрява от всички страни и гроздето се опрашва много по-лесно. Но това е строго индивидуално за всеки един сорт грозде. Затова вие сами трябва да прецените рисата дали ви е прекалено зашумена, прекалено скрита от листата и дали ви се налага да примахате тези култуци. Култучене на винените сортове грозде аз не правя, с изключение на случаите, в които съм забелязал проблеми с опрашването през годините. Тук имам един ред с мускалото нео и през миналата година имаше много риса, която не се беше опрашила. Затова през тази година махам култуците под гроздето, като ще примахна и част от листата, най-долните листа около самата риса. За да осигуря по-добро проветрение на рисата и по-добро опрашване. В третата част на видеото ще ви покажа и последните три зелени резидби при лозата, а те са примахване на част от гроздето, примахване на част от листата и кършене. Това са и зелените резидби, при които младите лозари правят най-често грешки, а от тях зависи до голямо значение и качеството на самото грозде. Така че, ако все още не сте се абонирали за канала ми, направете го, както и дайте един лайк на това видео,
Долу в коментарите може да напишете вашите въпроси и как вие практикувате с зелената резидба при лозата. Надявам се да съм ви бил полезен. Чао!